Така. Първо отваряме капачката. Ако е мръсно, духаме така. После слагаме пистолета. Така да штракне, го заключваме и отваряме кранчето да се обезвъздуши. Звука, който се чува, въздуха излиза наобратно. После отиваме и да ставим подовете. Total карта. Така. Куцаме кодовете. Плюс километрите. Така. Казва, че всичко е окей. После натискаме един път тук и чакаме налягането да дойде необходимото налягане. Так, като дойде необходимото налягане, тук ще стане зелено и ще пише натисни старт, фактически тук. Тук зеленото копче ще ми каже да натисна и тук като го натисна, го държа натиснато. Държа натиснато. След малко ще дойде налягането, ще стане. Така, ето. Сега в момента ще изстудява. Системата изстудява газта, понеже трябва да е студена газ. Минус 150 градуса. За да не е запалим на климатичните условия, на минус 150 градуса се пълни. Се зарежда. LNG. Чакаме да изстуди пистолета. Покажи пистолета. Се изстуди системата. Като се изстуди хубаво, пистолета стане хубав бял и тук се включва зелено. Ето сега в момента се изстуди системата и трябва да натисна тук долу и да държа натиснат бутон. И почва го държа натиснат постоянно. Като го държа натиснат, тук почва да показва, че пълни. Пълни. Всеки момент ще почне да пълни. Почна да пълни. Пълни в килограми. Не в литри, а в килограми. Резервуара събира 150 кг. Може и малко повече, зависи от климатичните условия. Дали е топло или студено. Сега в случай ще вземе малко, понеже вчера го зареждах и не са минати много километри. Мисля около 40 кг ще вземе. Ако не се лъжа. Това, че пистолета пуши, това е нормално. Понеже навънка е топло, а да сте студена, да се получава тази пара. И след малко, като се напълни системата, ще издаде един звук. Като влак, който свири. Този звук, като го издаде, значи системата е пълна. На екрана ще ми изпише, че е пълно и мога да пусна бутона. Зеления бутон. Да. Всеки момент се напълни. Едно малко насам да се чуи звука. Всеки момент се напълни. Наближава звука. Това е звука, характерен за пълен резервоар. И вече ми изписва, че всичко е готово. Завършено. Пускаш бутона. Така. Идваме тук. Затваряме вентилния клапан. Го затваряме. И отваряме полека спокойно. Не е много бързо, спокойно. Не е опасно. И го слагаме задължително в дупката, за да приключи системата, транзакцията да се спре. После затваряме капачката.
Така, проверяваме всичко да не наред и вземем тикет да приключим транзакцията. В случая няма хартия, но имаме тикет и това е, готово е. Спира.